Уважаеми приятели, на трето место се класира Косьо Динев! Второ място – Мартин Ников! Дами и господа, с прословутия генерал, представител на Drug Power, с номер 303 и Audi 82, Димо Боянов, клас С! Една невероятна битка в най-бързия клас С, уважаеми приятели. Димо Боянов, не ви чувам, номер едно! Кондофрей Драг Челлендж, греко-националния драг шампионат, честито на победителите в клас С. Честито, момчета, и ви благодариме, че станахме свидетели на най-уникалната битка, дами и господа, в историята на драг рейсинга в България. Не ви чувам, скъпи приятели, време да избъкнем за тези пилоти!